Уважаема госпожо Президент, уважаема госпожо Министър на външните работи, уважаеми господа министри, народни представители, уважаеми представители на дипломатическата служба, Ваши превъзходителства, дами и господа! За мен е огромно удоволствие да Ви приветствам с Вашия професионален празник и съм тук да изразя своята благодарност за оперативната ни успешна работа през годините ми като президент и да Ви благодаря за това, че продължавате да отстоявате и да развивате богатите български дипломатически традиции и постижения. За това, че със своят професионализъм и самоотверженост продължавате да работите за България. Това е една наистина изключително предизвикателна мисия в съвременния свят. Искам първо да отбележа, че България, благодарение на усилената работа на своите дипломати през последните десетилетия, постигна важни национални цели. Членството ни в НАТО, в Европейският съюз, напоследък в Шенген, в еврозоната, макар че, знаете, аз имах съответно своите съображения и тревоги за готовността на страната ни за приемане на еврото от началото на тази година, които, за съжаление, грижи се оказаха основателни в резултат на всичко, което се случва в момента покрай цените, особено на хранителните стоки и на услугите, но това са достижения на българската дипломация, които съответно дават нови възможности, разкриват нов хоризонт пред България. Трябва да се даваме сметка в какъв свят живеем днес. А ние днес навлизаме стремително в един неустойчив и конфликтен преход към многополен свят. Свят, в който интересите вече не се крият за ценностите, в който новите правила и системи рухват, по-точно съществуващите правила и системи рухват преди на тяхно място да бъдат изградени нови. Свят, в който дневният ред се доминира все повече от САЩ, Китай и Русия. И очевидно предстоят още редица сблъсъци. Военни, икономически, технологични, за донаместване на сферите на влияние. И за съжаление, тъкмо страните, които най-силно се придържат към принципите на международното право, страните, които най-силно се придържат към принципите на либералната демокрация и отворената пазарна икономика, към стремежа за климатична неутралност и зелено бъдеще, тези страни най-силно са засегнати от новите геополитически разломи. Виждаме и друга тенденция, как нашите съюзници и партньори все повече залагат в своите национални интереси въпроси, които да гарантират тяхната национална сигурност, да гарантират тяхната суровинна и енергийна база, да гарантират техният излъз на съвременните пазари. И в цялата тази изключително сложна геополитическа и регионална обстановка, именно българската дипломация е призвана да намира решения, да формулира позиции, да ги отстоява в различни формати и в съюзите, в които членуваме. А за това трябва ясна визия и приоритети, които се изработват тук и се приемат между институциите с консенсус. Трябва стабилна стратегия, и то гъвкава стратегия, как да постигаме тези приоритети. Трябват силни институции и ясни механизми и, разбира се, най-вече високопрофесионален, подготвен и мотивиран личен състав на нашата дипломатическа служба. Ние, разбира се, работим през годините, къде с по-голям, къде с по-малък успех за постигане на всичко това, но мога да ви кажа, че предизвикателствата растат, а с това изискванията към вас всеки ден. На първо място това е изпълнението на задачите на външната политика, които ни поставя Конституцията, а именно гарантирането на националната сигурност на България. Това означава, че и аз очаквам, наред
с изграждането на модерни отбранителни способности на нашите въоръжени сили, наред с постигането на по-голяма оперативна съвместимост в НАТО, българската дипломация да участва активно във всички международни формати за прекратяване на огъня и постигане на мир в конфликтите около нас, в Украйна специално говоря. Защото тази война на изтощение, тази война на унищожение вече в сърцето на Европа, която непрекъснато разширява своят пространствен обхват, ескалира и води до, мога да кажа, недопустими заплахи за нашия мир, за нашата сигурност, за нашата икономика и социални системи, трябва час по-скоро да спре и аз очаквам тук активната роля на българската дипломация. И наистина очаквам вие, нашите дипломати, да изразявате открито нашият национален интерес, когато става въпрос за прекратяване на огъня и за постигане на мир. Разбира се, в време на отхождане на старото в нашата вътрешна политика, което неизбежно е свързано с опити за интриги и за изкуствени скандали, които са обречени на неуспех предварително, защото когато се отстоява националният интерес, всяка кауза е разбираема за нашето общество и всяка кауза си струва тези усилия. И аз очаквам от вас да вплитате този национален интерес във всеки разговор, във всички преговори, във всички формати, в които българската дипломация участва. И българската дипломация трябва да участва и да търси активно всички възможни събития, които да водят към постигането на тази най-важна цел – защита на националната сигурност. На следващо място, това е да използваме тази геополитическа и регионална обстановка, така че да постигаме нашите цели за обществено-икономическо развитие. Използваме ли в момента в максимална степен своето изключително силно оръжие в дипломацията? Нашата география. Защото България има безспорни предимства, които никой не може да ни отнеме. Въпросът е как ние ще използваме тези предимства, така че да постигнем онази свързаност, транспортна, енергийна, дигитална, която да води трансформирането на България от транзитна територия към врата. И то врата, която да дава по-голяма добавена стойност, врата, която да дава по-голяма производителност, врата, която да дава по-големи възможности на нашите съюзници, партньори и приятели, така че да припознават България като мястото, където трябва да се инвестира, където трябва да се създава свързаност, където трябва да се откриват нови партньорства и нови възможности. Само един пример ще дам. Ако погледнем наистина тази карта, България е пресечна точка на всички важни паневропейски коридори. Не само. Виждате засилващата се роля на средният коридор, връзката между Централна Азия и Европа. Централна Азия, в която Европейската комисия ще инвестира 12 милиарда евро. И през нас ще се засилва този трафик, който расте експоненциално. Как ние се възползваме от това? Нещо повече. Самите държави от Персийският залив вече търсят излаз на износ на енергийни ресурси по суша. Откъде? През Ирак, през Сирия, през Турция, пак през нас. Това означава още един важен коридор. Ако вземем мисиито си, това е връзката, знаете, между Солун Кавала, Александрополис, Бургас, Варна, Русе, на север към Констанца и Украйна. България тук трябва да работи много, много по-интензивно, защото ние имаме в момента само една железопътна линия с Турция. А ни трябва поне още една. И ние това го заложихме като интерес към Европейската комисия по време на служебното правителство на Гълъб Донев. И сега тя става изключително актуална, защото от всякъде към нас ще идват от юг потоци, а ще имаме само една ЖП линия. Значи трябва да имаме нов излъз, защото това е огромна възможност за нас. Ако вземем
енергийните потоци. Имаме достъп и до терминалите в Гърция за втечнен газ, и до големите терминали и възможности на Турция за пренос на втечнен газ през България. Това са възможности, от които аз съм сигурен, че ние ще трябва да се възползваме по най-добрия начин. Ами да вземем зелените енергийни коридори и от Северна Африка, и от Каспийският регион. Пак ще преминат през нас. И много, много други възможности. Най-скъпата форма на износ на електроенергия в момента, това е нейното преработване към данни, към изкуствен интелект, към нови модели. България има прекрасните възможности всичко това да стане при нас. Има прекрасните възможности да изградим естествени батерии под формата на ПАВЕЦ. 3 нови такива имаме възможност да направим. Така че да съхраняваме енергията от възобновяеми енергоизточници на целият регион. Страшно много възможности. И аз очаквам ние възможно по-бързо да се възползваме от тях. Нещо важно. Аз виждам ролята на нашата дипломация към трансформиране на модела на нашето финансово-икономическо развитие. Към момента този модел е изчерпан. Защо? Защото през последните години се развиваше модела на вътрешно потребление, на преразпределение, но загърбване на най-важното – привличане на инвестиции, развиване на високо технологични производства и износ. Само с силна българска дипломация ние можем да обърнем този модел и да го трансформираме към модел, в който привличаме агресивни инвестиции, развиваме високотехнологични производства с висока добавена стойност и реализираме експорт. И всичко това, виждате, ще минава през вашите ръце. Така че вие сте изключително важно звено в трансформацията на нашия обществено-икономически модел на развитие. И аз очаквам много работа, заедно с стиловете, разбира се, заедно с всички министерства, които са отговорни в тези процеси, ние да направим така, че България да стане едно от най-добрите места в Европейския съюз за инвестиции, за развитие на съвременни високотехнологични индустрии. Имаме всички предпоставки да успеем и да го направим. И това е, между другото, в основата на нашата управленска програма. Това ще бъде заложено и в бюджет 27. Изобщо приоритетите в нашия цял 4-годишен мандат. Но пак казвам, само с общи усилия това може да се случи. Искам тук да използвам, че присъстват и медиите и да съобщя нещо, което е пак в сферата на дипломацията. Знаете, че през месец февруари тази година на летище София се пребазираха самолети цистерни от американските военно-въздушни сили. Тогавашното правителство на Пеевски Борисов каза да, преди да са го питали, излъга за характер на това пребазиране. Не само, че излъга, опита се да го скрият обществото. Трябваше хората да разбират от снимки на пасажери на летище София, че там има едни големи сиви самолети и хората да се питат за какво са там. И нещо повече, това правителство на Пеевски Борисов заобиколи българският парламент, който трябваше да вземе решение за това пребазиране. Впоследствие служебният кабинет на Гюров удължи с разрешение на решение на Министерския съвет престоя, а от нашето правителство към края на май беше поискано да го удължим за един чувствително дълъг период. Къде беше проблемът? Проблемът беше, че самолетите военни бяха базирани на гражданското летище в непосредствена близост до столицата. Затова и ние предложихме на нашите съюзници да заемат военни летища, Безмер или Граф Игнатиево. Но те отказаха, затова ние веднага скъсихме периода на разрешаването до 30 юни, за да дадем възможност на нашите съюзници да препланират своята мисия и да намерят нова локация за пребазиране. Така че те си тръгнаха до края на юни. В края на деня, петък, 17 юли, получихме нота
от Американското посолство с искане за разполагане на до 8 самолета цистерни на летище Безмер за подкрепа на операциите на САЩ в региона на Близкия изток. Позовавайки се и на споразумението, подписано през 2006 година между България и САЩ за сътрудничество в сферата на отбраната. А летище Безмер по силата на това споразумение е съоръжение за съвместно използване. До момента, въпреки спешното искане за това пребазиране, ние не сме дали разрешение. Защото, съгласно българското законодателство, такова решение трябва да се вземе от българският парламент. Така че днес, с решение на Министерския съвет, ние ще предложим на Народното събрание да разреши пребиваването на тези самолети цистерни на летище Безмер. Ето, това е част от важната дипломация и наистина сериозната политика, която трябва да води България, така че да отстоява своите национални интереси. И разбира се, когато говорим за нашия национален интерес в съюзен формат, ние трябва да правим така, че да отчитаме интересите и нашите съюзници и партньори. Но винаги трябва да вплитаме при всяко едно решение, при всеки един формат, нашият национален интерес. Осъзнавам напълно предизвикателствата, пред които сте изправени. Да поговорим за кадровият състав. През последните десетилетия имаше остро вклиняване на политически решения, когато говорим за назначение в дипломатическата служба. Трябва да се кажем откровено, че много често хора без опит, без нужните качества и морал, само по политически причини, изместваха от важни позиции, заслужено полагащи се позиции, кадрови кариерни дипломати. Това се отрази и на наемането и привличането на млади хора в службата, и на задържането на състава с високи професионални и морални качества. Така че ние по това направление ще работим. Знам много добре социалните проблеми, знам много добре, че по заплащане вашето министерство, в сравнение с други министерства, както идват при мен и таблиците, не е на нужното ниво. Знам също така, че и вашият синдикат дори имаше готовност за стачкуване при огласяването на бюджета 2026 година. Само се питам, защо при същите условия миналата година, когато се обяви бюджета за 2025 година, нямаше и дума за този проблем. Но ние ще го решаваме заедно с вас. Ще го решаваме на принципна основа, така че ние да имаме силна дипломатическа служба и трябва да решим заедно една голяма диспропорция. Защото състава на Министерството на външните работи и нашите дипломатически представителства бяха по-големи преди повече от 30 години, когато нямахме нова диаспора. А сега, когато имаме повече от 2 милиона българи, когато в Чикаго консулството решава проблемите на един голям град, български, само с 3 човека, виждаме, че това няма как да се получи ефективно. Така че ние ще трябва да увеличаваме съответно нашите дипломатически представителства навън и то в региони, в които имаме пряк национален интерес. Не само в нашата историческа диаспора, Западните Балкани, Молдова, Украйна. Но говоря там вече, където България и българските граждани имат осезаемо присъствие и то огромно. И ние трябва да направим така, че тази връзка с родината да бъде силна, да не тлее. Защото именно чрез тези хора ние можем да решаваме и трансформацията на този социално-икономически модел. За повече инвестиции, повече внимание към България, имиджа на България. И аз мисля, че заедно можем да го постигнем. Така че искам още веднъж да ви поздравя с празника, да ви пожелая все така самоотвържено, с висок професионализъм и морал да отстоявате българският национален интерес и да развивате по един съвременен начин българската дипломатическа служба. Честит празник!